Здравейте, приятели! Здравейте, любители на красотата и на Иван! Това е последната ми поръчка, кампания 11, ноември 2023 година, Avon, България. Ще ви покажа също така едни бижута от тази кампания и накрая ще видим и всички цветове на тази палитра. Тя е нова в кампания 12. И така, останете с мен и приятно гледане! Тъй като декември месец получих тази поръчка, затова сега ви я показвам и разбира се ще я разопаковам пред вас. Имахме предложение миналия месец за ето този интимен гел. Той е от старата опаковка, 300 мл с дозатор. Много хубава опаковка. 18 лева, значи е бил към 6 лева цена. Трябва да имам 3 бройки. Продължавам с Yves Bicam. Един прекрасен аромат, който е гардения, мускус. Мога да ви покажа моя, да видите колко красиво шишенце има. Това според мен е един от сполучливите аромати за тази година. Крем за лице дневен на Oxypure, тази хубава серия. Той възстановява оптималното ниво на хидратация, подхранва, ревитализира и защитава срещу свободните радикали. Цената му беше 11 лева. Тук виждам също комплект за 150 лева поръчка. Today, Tomorrow, Always. В предното си видео ви го показах. Явно съм ги пуснала по едно време, но едната дойде по-рано, другата позакъсня. Така. Това е добре познатият Incandescence. Не знам защо продължава да идва в такава опаковка, смисъл без да има целофан. И по този случай ще го извадя и ще го видим. Клиентката ми е позволила да показва нейната поръчка. И подозирам, че тук няма да има място. Ето как изглежда. Прекрасен аромат. Има тиково дърво. Още какво беше, не си спомням, но много приятен. Такъв един цветен. Златната емулсия на Аньо с протинол. 2 броя. Опа. Ето ги и другите интимни гелове. Също така имам поръчан един такъв голям душ крем, който може би е 1 литър. Но всъщност нека да видим съдържанието. Не, 720 мл. Аромат на бяла праскова, ванилия и орхидея. Имаме и масло от макадамия. Направо ми се струва огромен. Това е от старите лосиони, 150 мл на Yves Bicam. Доколкото си спомням, не бяха комплект с аромата. Имам няколко кремчета за ръце с авокадо. Те са по 75 мл. Това е от новата колекция с глицерин,
масло от бадем и витамин Е. Тя е силно хидратираща, тази серия, за суха и много суха кожа. Още едно кремче с глицерин. Това, доколкото си спомням, не е с емолиенти. То е с глицерин и масло от бадем също. Нямаме витамин Е. Крем за ръце с какаово масло. То също е за много суха кожа. Имам един комплект от серията Reversalist, който беше дневен крем и един мини крем, който е нощен. Такъв е комплекта. Червило от серията хидратиращи, матиращи, цвят Хидрамалф. Ето го как изглежда. Това е моето. И мога да покажа и цвета. Вижте как има сърцевина от хиалурон. Цветът е много хубав. Даже сега и при студено време го нося. И така. Спрейчета за тяло на Пурбланка. Аз си поръчах, не, това не е моята, това е още от поръчката. Имаше комплект от серията Cannabis Sativa Oil, който се състои от тази мицеларна вода, цели 400 мл. Това е дневния крем, който е успокояващ, хидратиращ и е много хубав за суха кожа. И третия продукт от тази серия, това е балсама за устни. Много хубав балсам, заздравява устните, дори и когато така кожичката се е понацепила. За себе си съм поръчала пяна за лице. Този път съм взела от серията с кислород. Тя е с водорасли и комплекс от соя. Сутрин обичам да си мия лицето с пяна. Също така имам поръчан този лосьон за тяло, който е с ванилия. 150 мл от новата колекция, виждате новите опаковки. И имам тук един балсам за устни на Color Trend Peach Drizzle, нещо прасковено. Те бяха в една оферта за Black Friday. И последно, моля ви за очи, два бяха на оферта за 12 лева. Така, сега какво мога да покажа? Мога да ви покажа още едно бижу. Всъщност, нека да видим и единият молив. Toilette Sparkle. Да, ето той дори леко е отворен. Много ми харесва това, че вече капачките на новите моливи са цвета. И показват цвета. Ето го как изглежда. Виждате колко е дълъг. Другият цвят е Black Ice, който мисля, че няма смисъл да показвам. Или всъщност нека да го видим и него. Black Ice.
черен, който е така блестящ. Слава Богу, всичко е наред с моливите. На мен леко ми кафене е. Но явно е хубав цвят, защото тази клиентка ги ползва редовно и е запозната с цветовете, с нюансите. Виждате, тук съм ви показала бижуто, което е с такъв аквамарин. Това са обиците. Пише, че са с златно покритие. Много красиво стоят. Аквамарина е камък, който е на щедрост и на състрадание. Ето го и колието. Има ги и в каталога за декември. Друго бижу, което си купих, то всъщност е комплект с ето тези обички. И сега, ако мога да измъкна колието, малко непредвидливо така го сложих тук. Колието е много интересно, много ми хареса. Също го има в каталога за декември. И то е така с луна. Или ако някой иска го възприема като полумесец и 2 звезди са обичките. Това стои също много красиво. Дори може него сега да го сложа тук. Да, пропуснах да ви кажа, че разбира се бижутата на Серен пристигат в една такава много симпатична кутия. Вътре в една такава торбичка. Тук е торбичката, кутийката. Много приятно. А тук имам още една торбичка, защото отделно се поръчват обиците и отделно се поръчва колието. Остана, както ви обещах, да видим и палитрата. Предният път не можах да ви покажа всичките цветове. Спрях се на сините, но пък после открих 2 или 3 много хубави цветове, които сега ще видим. Нека да започнем ето с този златист цвят. Оставам място, тъй като после може би няма да се види нищо. То вероятно и сега не се вижда много. Този така е по-брокатен. Много красив брокатен. Този също е златист, но бледо златисто, с малко брокати. О, аз дори не мога да ги почистя. Леле. Цвета, който много ми допадна, ето този лилав. Много ми допадна. Имаме розов. Така. Това е млечно и ето го лилавото. Много красиво стои. Вчера си направих грим така по-тъмен и лилавото беше много красиво. Също друг цвят, който страшно ми хареса. То добре, че го видях на едно видео на една украинка. Ето това кафявото. Ужас, няма изтриване. Ето това кафяво. Стои страшно красиво. Така на сгръвката на окото. Много истинско. Изобщо
Има 2-3 цвята от тази палитра, които са много красиви. И остана да ви покажа най-долния ред. Тук имаме два цвята, които са почти еднакви. Това са първия и последния. Ето това синьо. Следва тези два цвета и това е такова едно черно. Общо взето синьото и черното са почти еднакви. Тюркоазеното, сребристото и това не знам точно какво синьо е. Да, някакси така. Надявам се, че се вижда. Сега ги показах цветовете така по редички. И може би това е по-подходящия начин, но може да се комбинират, разбира се, и по колонки. Вижте тюркоазения колко е красив. Другия същия, по-тъмното синьо е много красиво. И така, с това приключвам видеото си. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се, че видеото ви е харесало. Този път се постарах малко повече. И да си пожелаем една много хубава кампания декември. Дайте лайк на видеото, ако ви е харесало. Тези от вас, които желаят да се регистрират в Avon и в моя екип, връзките с мен са под видеото. Моля да ми пишат сериозни хора, защото едно е да си въведеш данните и да работиш, а друго е просто и така да ги въведеш. И да си пожелаем един хубав месец декември, както казах, и една снежна Коледа. И така, приятна вечер, хубав ден и до скоро виждане!